Гладене на панталони. Отстраняване на коланчета, аксесуари и детайли. Изгладете коланчето отделно, преди да започнете с панталона. Обърнете панталоните с опакото навън. Изгладете джобовете, докато лежат на ръба на дъската. Панталоните се нахлузват върху носа на дъската, за да изгладете седалищната част. Обърнете панталона и изгладете предната част на крачола при бедрото. Положете крачола на панталона върху дъската и пригладете с ръка. Изгладете крачола до чатъла, като избягвате гладене по шевовете на панталоните. Изгладете крачола от към гърба. Повторете същото за втория крачол. Обърнете панталоните обратно. Изгладете всякакви неравни ръбове. Поставете обратно коланчето. Сгънете панталоните на две, като задните джобовете са обърнати навън и изтръскайте добре чатъла. Сгънете панталоните или ги поставете на закачалка по желание на клиента. Това е начинът за гладене на панталони. Към следващото видео.